Здравейте, приятели! Днес ще играем Minecraft Survival Games, на което Осман няма да го има. Чак може наближава да свършим училището. С едно момче, още с един мой приятел, може да правим видеоклип, който се абонира за нашия канал. Благодаря на него, се абонира. И вие се абонирате на нашия канал, на който още ще гледате наши хубави видеа, например с Minecraft, други влогове. Повечето Minecraft правим, Roblox може да правим. Но за Roblox има време, не знам какво му стана на телефона, заради това. И айде започваме. Тия светове не са хубави. Правих, ама... Wi-Fi. Това нужно беше. Що? Чакайте. За малко ще спра. И пак се връщам с Извинявам се, това е сестра ми. Не знам за какво плача, ама... Ние да започваме. Нещо с Wi-Fi имах отдалече и не ставало. Додах на тиха стая най-сетне. Това е божествено. Успокоено. Survival Games на мен, аз поне един път съм спечелил. Била съм с един приятел някакъв път там. Побеждавахме. Благодаря на... Някакъв на кой вече казах. Чакайте. Това нещо има ли? Не? Running. Това значи. Какво е това? Аз ще спра за малко видеото, докато стане това. Не, няма го спирам. Да искам. Къде е? Чупим хампи. Всичко скача под нашите мамти. Гащи. Супер мащи. Има гълта. Пих кола. Нагоре има нещо си. Не чайте. Една минута до края. Хоп. Къде е това? Иска хвоста. Пишете в коментарите някакви добри сървъри за игра. Защото с тия сървъри не можах. Искам да намеря още едни. Те са едни и същи, ама това е ново, дето виждам. VIP don't see weapons. Някой влезе с VIP ли? Или аз съм VIP? Долу да съм аз, не, някой излезе. Добре, след малко започваме. 4, 3, 2, 1, беги! Супермен! Книга! Каквато си книга, бе? Брат, ти не е нормален ли си? Как книга? Nice jump. Благодаря. Diamond! Беги, нема Diamond меча! Това го купия. Само да дори. Кото е? Това куче ли е? Как го е? Бе, брат. Телеграм да скарал се, ако искате. Ама на мен ми харесват тия сървъри. На мен ми харесва ония дето с града. Аз вип ли съм? Как беше ентити? 303 матч беше. Мале, още го използват. Това е яко. Още един. Що са двама? Супер! Това вече е добре. Ама 3 минути. Аз ще го спра, защото 3 минути са много. Няма да чакаме до тогава. За малко ще го спра и пак започнем.
Ами, не знам да го спра ли. Не, няма го спирам, защото има... Ух, entity. Има едно мича от сините. Що тия двамата са от червените? Не мога да разбера. Има някакъв там, нещо като Herobrine. Има някакъв... Ами той е червен, май. Червен. Ай, влезте там ще е някакъв хубавец под мене. Ами аз единствен ли ще стая? Боже! Ето такъв искам аз. Той е същия, като може сега ще го бия. Нима гледай мене. Гледай, че сме еднакви по вкус. Ама ще го бия него. Не, други. Сега ще го бия с него. Ще видите, аз ако не го бия, той как да му наречем? Смотрю. Ще го бия. Той ме копирва. Аз не обичам копирвачи. Четири. Аз съм от сините. 1 минута до края. Овчек. Аз ще го изпра за малко. Are you ready? Да, готов съм. Искаш ли? 5 на 5. Готово. Добре ли го казах? Това е брат ми, извинявам се за вика. То си има женски глас. Ще го спра за малко, че много бързо... не. 10 секунди до края. Да продължаваме. Аз съм готов да тръгна към посредата. Ама отстрани ми има... Няма тест. Супер. Те са 7, ние сме 6. Упс, кутията падна. Не, все. Чест център. Чест център. Ние сме 6, как ще пълним 7? Тос? Хакер ганен. О, панталонки. Меч. Вземам. Тук има един жълт. Зяки. Фак. Убивам те. Какво стана, бе? Това е брат ми, извинявам за това. Правим видеоклип. Дай ли, бе? Аз не знаех, бе! Моля те. Ненормалник. Извинявам се за брат ми, това е качалка. Вкарахме го в лудница, ама пак не му помогна. Абе, момченце! Те ме там вкараха в лудница! Изкараха от компютъра, моето момче! Ненормалник. Рейси, откъде? Къде влизаш там? Мале, и с голямата пушка. Извинявам се за тия глупости. Това е много голяма пушка, може. Не! Умрях. Много голяма пушка. Дай ли, бе! Извинявам се. Довиждане.